момчетата просто трябва да не падат духом и да се повярват малко повече, да бъдем малко по-концентрирани в завършващата фаза, защото зрителите, които са наблюдавали първото по време, може би видяха, че ние изтървахме поне три чисти положения. Абсолютно така. Особено това двойното положение тук, при което и Николов, и Ангел Янков стреляха във вратаря, беше за мен и двата бяха да, 100%. Така е, преди това имаше едно заучено положение, където ачката не можа да я завърши също. Да, удар в градата на Илиан също града удари, така че имахме си ние своите шансове, но мал шанс ни попречи. Надявам се второто по време да се поправим. Сякаш развижиха още повече играта Костадинов и Денис Иванов с влизането си. Така, още скорост и техника в отбора на Лефинс. Така, след тяхното влизане горе-долу влязоха и двете попадения реално. Ами да, те са изключително технични футболисти и двамата. Добри са за резерви, а казваш добре да ти влязат такива резерви. Такива доста резерви, дай Боже всеки му, въпреки че съмнявам с резервите. Лефинс имат абсолютно равностойни футболисти. Това е, знаеш, това е разковничето в сега месец за малко да направим. Но... Да, ако беше влязал там на градата Денис Иванов. Да, някой не затвори за наша радост градата. Та да си продължа мисълта. Разковничето в мини футбола е, понеже не е професионален спорт, чисто аматьорски е. И просто трябва да успяваш да събираш всеки матч и да имаш равностойни резерви. Когато е така, отбора наистина ти е много силен, защото когато на пейката са нали, така, по-слаби футболисти, няма как да държиш на високо ниво цяла година. Добре, но пък ако трябва да говорим за колектив, може би вашия отбор е един от най-добрите в тази гледна точка. Не мога да кажа, че разбира се, футболист на годината, пак казваме, е тук, но вие играхте и преди това и без него, но пак бяхте изключително силен отбор. При вас колектива наистина беше на много високо ниво. Как се постига нали, този резултат? Ами, аз ти благодаря за добрите думи и така радвам се, че сте оставили впечатление на добър колектив. Как се постига? Постига се, според мен, с така едно взаимно уважение, едно приятелство, което за мини футбола според мен е така задължително или ако не е задължително, много-много важно, именно за да постигнеш такива резултати. Ясно. Ами да, със сигурност се вижда това отстрани и най-хубавото, разбира се, за вашия състав е, че не си тръгва и не изчезва просто във времето, а само се запазва и става по-силно. Това е наистина плод на много години работа. Виждаме много отбори, дори в световен мащаб с големи звезди, които обаче така някакси не могат звездите да починят стила си на игра на общото благо и не малко, ако можеш да направиш един хубав колектив. Да, абсолютно си прав. Това за този колектив и за този отбор и за всеки един отбор, който успява така с години да се задържи, стои един наистина много сериозен труд от всички момчета, който само който се занимава с мини футбол може да го оцени. Да, ти знаеш също колко така емоции, колко труд, колко лишения са дори. Може да смятат хората, че е лесно да си част от мини футболен отбор и да си менеджер, но всъщност мога да ви гарантирам, че това е изключително трудно, дори по-трудно това да си футболист в професионален отбор. Ами да, защото най-малкото, когато си професионален футболист, това ти е работа, ти носиш пари в къщи, а сега нали, някои момчета отсъстваме от вкъщи по няколко часа, лишаваме семейството от внимание, отсъстваме от работа понякога, ако не са работодателите да влизат в положение. Нали, това цялото нещо няма как да се случи, защото ние имаме и турнири, ходиме по България, ходим в чужбина на турнири. Това всичко е лишение. Да, може би хората, които не са се занимавали. Ето сега отново. Много добър шанс. Да, съжаление, мал шанс днес. Не е с нас. Да си продължим мисълта. Това хората, които не са се занимавали, може би няма и ще кажат, не, те пък, нали, мини футбол, какво толкова. Лишение си е. Но да благодарим на всички, които така влизат в положение. Добре, всяка година си в така челните места за менеджер номер едно на сезона. Каква е причината според теб толкова много те ценят и другите така менеджери и другите журналисти? Ами, не знам. Миналата година спечелих първо място. Беше една огромна емоция за мен. Беше страхотно изживяване. Тази година съм на второ място. Първият
Андрей Демерджиев, Гунди, който е менеджер на Лефинс, който в момента е тук срещу него. Аз дори ще ти издам на тебе така едно нещо. Аз гласувах за Гунди тази година, гласувах за него, за да бъде менеджер номер едно, защото за мен е той дори миналата година заслужаваше наградата. Лефинс прави един страхотен отбор от години. Той има огромна заслуга за това нещо. Също така прави едни великолепни трансфери, които на мен много, много ми харесват. Той не взима просто играчи, за да има играчи. Той взима само футболисти, които са изключително добри и само надгражда. Така че си спечели абсолютно заслужено тази година. Да му е честита купата. Да, и ще пътува и малко като се нормализират нещата, ще пътува и за Дубай. Това е голямата награда, както и за Илиан Геннадиев, че също ходи на матч на Барселона. Да. Така, за съжаление, Барселона взе, че не победи тогава, но знам, че си привърженик на този стил футбол. Така се случи, да, че не победи, но няма значение, емоцията остава. Сега да видим какво ще случи. Отново чудо наистина, две 100% ситуации изпусна една през първото по време, една сега. За мен на Пулев днес е много на ниво. А откъде взе другия вратар? Помня, че Пулев ти беше доста така несменяем титуляр, както се казва. Така, да, така е. Мога да обясня малко и за другия вратар. За Сашко, той днес е ангажиран и не успява да е. Не, няма фал на Илян, тук излишно е да вика. Да, абсолютно, да, абсолютно никакъв фал. Няма никакъв фал, не. Другия вратар, да, се казва Александър? Александър Яворов е другия вратар. Значи той с Пулев имат различни стилове на игра и той е много, много добре с краката. Знаеш, че когато в мини футбол вратарят е много добре с краката, печелиш един човек повече. И... Особено, нали, при негативен развой. Абсолютно, особено при негативен развой. Така че той е много ни помага с крака като играе. Когато има възможност, понеже ангажиран се включва, когато няма възможност, Пулев се застава. Знаете, той си не е вратар от началото на откакто сме сформирали отбора. Страхотен вратар, със страхотен рефлекс. При него малко по-слабото качество са краката, но пък на него, както видя и днес, най-добрият нападател за мен в България Меси. 2-3 пъти сам срещу него и изтърва. Рефлексът му е страхотен. Да, и много добре застана и в двете ситуации, така намали ъгъла. Ние го помним много отдавна и в Айти лигата. Това е много интересно там, където продължава да пази из отбора на Open Code. Поздрави днешна за Димитър Пулев. Но така, за момента няма попадение и в двете врати. Лефинс изпусна едно 100% положение. Саша Николов стреля опасно, отпал малко преди това. Денис Николов беше застанал, но никой не влезе. Така, да, те може би имаха заучено тук Лефинс, но не успя да се получи. Добре, какво мислиш, че може така да донесе гол за вас? Ами, гол за нас, освен малко късмет, може да донесе също и някое статично положение. Пак, където ти казах, че ние имаме някои статични положения, но за съжаление гледам, че Лефинс така почнаха да ни пресират при изнасянето на топката и малко по-трудно ни стана да изнасяме топката и мисля, че така трудно ще се получи нещата, но да видим, имаме време още. Сега пък разиграва, така не бързо. Сега и ние пресираме. Добра преса. Не успяха да изнесат Лефинс топката, но аут за тях. Отново не се получи гол. Добре, да видим какво ще се случи през второто полувреме. Очаква още Александров и ще хвърли. И много добре пласиран там Илиан Геннадиев. Нарочно ли го направи? Ами, той има един такъв навик. Между другото, аз много му се карах, защото лепо два пъти... Хазартен, да. Да, два пъти се случи точно така да е върне назад на Пулев и отзад да има играч, просто да не го е видял. Сега се получи, но принципно не съм привърженик аз на тези връщания назад, без да знае има ли някой, няма ли никой. Ето сега интересна ситуация. И така е, да. За съжаление, да, има страхотен удар, но... пространства. Ангел Янков, след като се пребори на тъча, там освободи така доста пространство и тръгна напред. Ангел Янков, футболист, бивши на Лудогорец. Не го къде го намери. Ами, от Лудогорец? Лудогорец го намерих. Да, бивши юнош на Лудогорец. Той е един страхотен футболист също. Един проект национал. Надявам се тази година така да получи шанс в националния отбор, защото аз мисля, че той заслужава и да помогне на момчета да се представят добре. Ради Чанов също дори взе участие на европейското миналата година в Украина.
но той е с лека травма. Да, забелязвам, че не е тази форма, в която беше някак. Да, Ради може би е човека с най-много качество в нашия отбор, изключително техничен футболист, с изключителен удар, но за съжаление в момента дори той беше под въпрос до последно в матча, но момчето стисна зъби, дойде, аз дори не исках да играя, казах му да не рискува, защото в крайна сметка здравето е най-важно. И целият сезон предстои. Реши да се включи, но според мен е, нали, има влияние тази негова контузия, показва, че не е на 100% готов. Да, пак казваме, този матч е едва първия за втория полусезон, така че те първо ни предстоят интересен момент. Имало е докосване в... Да, корнер, сега имаме заучено положение. Да, шанс за вашия състав. Това, сега ще видим дали ще се получи, защото е много важно Лефенс как ще се наредят. Като ги гледам, нареждат се много добре, едва ли ще можем да го направим нещо. Положение за ученото, но все пак, да, мисля, че опитаме. Не, няма как да се получи. Нека, даже и шанс за контра, тук има и нарушение. Това е излишно. Аз и на учета съм казал, когато вие добре построена защита, няма смисъл да рискуват, защото, както каза ти, може да стане контратака и гол. Да, както случи, ето сега е добър шанс. Не успя. Не очакваше Янков така, че няма никой зад него и може да се обърне. Сега топка за отбора на Милки Грубил. Дени Костадинов излиза от игра. Дени излиза, не знам кой влезе. И аз не разбрах кой влезе. Доколкото виждам, може би Георги Недялков. Той, че е бил за Лефинс. Той, че е бил за Лефинс, точно така. Първоначално видях, че футболистът на Милки се носува към топката. Правилно, правилно тъжда на рефера тук. Той гърдите на Бонов ли е това? Не, това е Георги Каравасилев от нашия отбор, да, но той... с по-защитни функции и може би той е пас го изненада на Илян. Илян Геннадиев повежда поредна атака за Милки Грубил. Някакси според мен отбора на Лепинс оставя повече така пространство за вашия състав в опит да на контратака да ви хваща. Ето сега се случва това. Димитър Александров, Меси отново успя, да. И той обаче и Меси успя да играе с топката. Много хубаво хвърляне от Александров, но Пулев пак се намесва, много добре пласиран. За сега печели, въпреки така изоставането с 2 на 0, печели поне за дочния сблъсък с Димитър Александров, Меси. Денис Иванов. Пак той. И тъч за отбора на Лефинс. Много здрав сблъсък, Саше. Въпреки това, изключително рядко се чува свирката на рефера. Много така остри, но пък чисти влизания. Играе се с топката. Да, абсолютно съм съгласен с теб. Страхотен матч според мен, на много високо ниво, с много сблъсъци, но абсолютно в рамките на позволеното. Мисля, че става доста коректен матч. С Лефинс, между другото, винаги сме играли коректно. Те са страхотни момчета. Да, приятели сме повечето извън терена. Играят футбол наистина. Отбори, които играят футбол, стават много хубави мачове, абсолютно на 90%. Добре, сега тайм-аут се поиска. Не видях вашия отбор ли го поиска или други? А? Не видях и аз. Мисля, че нашия отбор го поиска. Но... Да, има логика. Има логика, защото ние вече не знам коя минута е, но трябва да се ориентираме, да рискуваме малко повече, защото нямаме време. А дали ще паднем с 2 или с 5, няма ни по значение в мини-футбола. Трябва, може би, вратаря съвсем скоро да извадим от игра и да пуснем 6-ти полеви, за да може да имаме числено предимство. Да, ето тук може би грешката, не грешка, така лошото течение на обстоятелствата, че го няма другия ви вратар, който е така по-силен с крака. Да. Можеш, защото... Между другото, мисля, че и тебе съм те виждал да се появяваш в тази роля. Ачката по-скоро играе отзад, като е без другия вратар, когато трябва да се включи 6-ти полеви, Ангел застава с ръкавиците. И... Има буквално още 11 минутки. Да, има време за вратар, защото вратар, знаеш, ние пък като влеземе без вратар, там вече може да отидеш на сериозна разлика, много набързо и всичко да свърши. Така че това с вратара може би... И то точно срещу Лефинс. Да, срещу добър отбор, да, като Лефинс. Това с вратара може би не повече от 4-5 минутки трябва да има.
за да си го позволим да го направим. Окей, абсолютно. За теб кой е играча на матча днес? Да видим и нашите статистици, кой ще измислят. Има, разбира се, още време. Има време. Нека да погледнем още малко и тогава ще се ангажирам и аз. Сега хубав удар на Ради Чано, съжаление. Да, Сашко, да, да. Сашко го отрази. Липсваха ви някакво ударите в последните 10 минути. Може би нямаше много изстрели. Може би понякога просто трябва да и да биеш. Сега нов шанс за така едно надлъгване в наказателното поле. Меси успяха да го затворят футболистите на минути групи. Да, успя Илян да го блокира. Да, съгласен съм с теб. Второто по време нашия отбор не изглежда така, както бих искал да изглежда. Определено тук мога да кажа, че Лев Лисни надиграва второто по време. Още една контра. Илян реши да играе сам. Може би правилно. Правилно решение. Да, просто да, десния крак му е по-слаб. Да. Нямаше свободни футболисти. Сега Денис Иванов. Той е много добър и да овладее топката. Виждаш как буквално... Да, да, залепва му направо. Много е техничен. Изобщо не се притеснява да овладява каквато и да е топка, височина и така нататък. Сега топка за Лефин отново. Не стои защитата близо до Меси, сякаш ми се вижда в последните няколко атаки на Лефин. Да, вече е по-трудно, защото според мен и напрежението, и прибързването си казва думата, да, трябва да бързат. Рискове, има нужда от рискове. И затова така се получава. Ето го и Виолин Григоров, много лош така удар за вратаря Пулев. Да, както и мокро, както си говорихме първо по време, виждате как ускори топката като тупна и става изключително трудно за спасяване. Корнер за състава на Летинс. Интересно ще го бие Меси. Сега грешка на нашата защита и да, късмет. Да, пак оставиха Григоров да... Мисля, че Ради Чао там трябваше да се върне с него, но... Бързат вече твоите футболисти, търсят наистина едно скоростно изравняване, за да са интересни последни. Да, но все пак, колкото и да бързат, трябва да играят с главата си, защото правило, само с бързане няма как да се получат нещата. Така и ти възприемаш така философията на Барселона с доста подавания, с доста така задържане на топката. Сякаш... Да, опитваме се да играем, нали аз, сега Илян. Ето, това е най-често положение за... Това беше, може би, разковничето. Време, да, Илян добре обърна топката. Да, идеално изигра и мисля, че Ради му е даде Илян. Да, но много добри вратари днес и двата са вратаря. Еми да, Сашко, той беше част от националния отбор, така че няма какво да коментираме и неговите качества. Виждате, че се намеси перфектно 3-4 пъти по най-добре начин. Още един шанс сега. Тук мисля, че има фал. Да, беше отсъдено нарушението. Да, Ради успя да финтира Виолин Григоров. Ами сега това е добра възможност, особено за левия крак на Илян. Нека да видим какво ще стане. Това е отново една добра възможност за нас и да се върнем така в матча. Сега е много интересно, да. Ако сега след един гол за минути Грубил ще направи и така последните минути изключително спорване. Сега те двамата, Илян и Митака, имат едно заучено. Много интересно е, погледнете сега за какво става въпрос. Ето, вау, виждате, успяха да го направят. Успяха да го направят. Супер го направиха. За съжаление Митака не отцели вратата, иначе много добре се получи. Добре, това е интересно, но ще ви разучат другите отбори сега, както излъчваме и директно вече. Еми да, това е вече риска на живото преда. Да, много, много, много готино, много интересно така Илян с триково подаване намери. Манасиев, имат и те така страхотна сработка от състава на Софийска вода. Ето още един шанс сега. Сякаш и там топката Манасиев. Няма фал Илян да става. Тук. Чанов там срещу Виолин Григоров. Браво, освен Чанов. Иванов, Джорна Недяков, Железен. Днес не изпъква толкова много. Ето вече тази смяна, която говорихме. Да. Вратаря излиза и Ангел застава на врата като шести полеви, като ще се опитаме да спечелим така предимство с играчите. Това е супер рисковано, знаеш много добре. Но ние няма какво да губим вече, така че рискуваме на... Ето. Това беше Ради. Интересно, може ли с другия крак или нямаше как да удари? Можеше, според мен. Не знам, явно го фана в крачка топката. Не знам, то беше по-трудно да извади от толкова. Да, абсолютно.
или изпълнявам си нашите шансове, ако трябва да бъде. Естествено, да, тук трябва да имаше 2-3 доста интересни положения, които можеше поне едно да влезе. Лефин, наистина, сякаш вече се поприбра малко по-назад, защото само празните пространства, то ще има такива. Те няма и за къде да бързат вече, така че те върват 2-0 и ще се чакат своя шанс на празни пространства. Това е един добър пробък, но това, което ви пуца днес, е тази завършващия изстрел, точен и прецизен. Дени Костадинов ще опита да задържи максимално, ще върне назад. Много футболисти имат, които задържат изключително добре топката. Даже сега, като гледам кои са в игра, буквално всеки е майстор в това да пази коженото кълбо. Абсолютно, аз не мога да видя това футболист в Пекин. Добре, много. Не случайно ще видим на това. Още едно! О, добре. Сега се връща в мача. Трябва си да се разпитва. Да, трябва си да се разпитва. Много добре се включи в атака в последните 10 минути. Да, ето той вижда смяна иска, защото се измори, но това е идеята. Даваш от себе си и завърташ. Значи, тук ни очаквате и много интересни 2-3 минути, може би не знам колко става точно. А, остава Ангел Янков на вратата. Ами да, остава. Аз ако бях долу, бих го завъртял. Бих го завъртял, може би, защото... Да, можеше при отнемане на топката на вашия отбор да влезе веднага. Да, но след като така се председим... Ето, влиза. А, да, ето. То е само за статичното положение. След това Ангел много ще го измени. Има шанс е пак за вашия отбор да вземе нещо. Абсолютно има шанс. Интересен матч до самия край. Така отстъпи инициативата Лефинс и... Да, последните минути, мисля, че ги надиграхме. Последните 5 минути надиграхме. Не знам дали ще ни стигне времето. Обаче надявам се да успеем да изравним резултата. И да ще видим колко време остава, но да, със сигурност не е много. Да, не е много със сигурност, но знаеш, мини футбола, буквално една атака, хубава подаръчката, но може би трябваше да избързва при това стечение на обстоятелствата да бие във вратата, защото идеята на шестия полеви е да разиграваме топката и когато се има удобно положение, тогава да се шутира, а не просто от центъра да биеш. Така е, да. Сега мисля, че имаше фалси. Да, и аз така. Мисля, може и топката, понеже остана във вашия отбор и да. Рефера реши да пукне монтаж. Сега много тъч за Милки Груп. Трудно да се изнесе топката. Трудно е. Дени Костадинов пресира. Ето и Меси в момента. Меси решава да веднага да стреля. Късмета вашия състав. Кой минута е? Имам ли време? Сега ще ти кажа буквално секунди остава. 47 минута. 3 минути някъде до края на редовното време. А, добре. О, страхотен шанс сега. Още една прекрасна. Просто трябваше малко по-смело Сашко да подходи към топката. Александър Николов стреля в аут. Малко по-смело трябваше да отиграе. Страхотно му е свали Васил топката. Да, много хубава. Така дух продоляха цялата защита. Но има време. 3 минути, що има време. Мисля, че първо предстоят интересните неща пред двете врати. Много здраво се бори там Юлин Григоров. Много здрав физически. Тук свършва всичко за състава на Милки Груп. Юлин Григоров, герой днес с гол и асистенция. Така за мен решава матча. Така физиката му беше така основният признак да си намери празно пространство. Сякаш не скочиха достатъчно здраво в този сблъсък. Точно така. Точно така, Александър Николов беше с Вили, един не по-малко здрав човек, но просто не си използва тялото, на него това му е проблем като цяло и ние си го коментираме. Той е 1,90 висок и просто не си използва тялото. Виждате как Виолин го сбори, преодоля го и после вече беше лесно за него да завърши атаката с удар. Да, с левачката. Еми, наистина вече трудно за отбора на Милгород бил да върне 2 гола. Да, съжаление се върнахме в играта и но много за малко. Сега Цеци може би се слакат удари и ради. Удари. Не е искал, сигурност не е нарочно. Просто при замахването го... Ами да, то вече и...
че интригата включи. Просто пред 2 на 1, ако Николов беше вкарал това чисто положение, мисля, че матча може да завърши и така, но и съжаление старвахме нашите шансове. Добре, Ангел Янков сега забравяме се на вратата. Да. Лепинц ще задържи най-вероятно топката. Така връща назад. Ангел. Ангел изнесе добре. Да, изнесе страхотно. Изнесе да видим как ще продължи атаката. О, лошо. Може би. Ангел се намеси, да. Майстор е той на тези инфарктни отнемания буквално пред вратата на противника в футболист. Сега това беше чисто и още едно попадение влиза. Димитър Александров Меси успява да се разпише 4 на 1 става резултата. Ще получи поздравления от целия състав на Лефинс. Нормално, саше това са рисковете на това да играе с полеви футболист на вратата. Опита Янков да изнесе за пореден път. Не му се получиха нещата и така вече всичко изглежда ясно. Очакваме буквално след минутка, може би, така, последния съдийски сигнал на рефера. Да, абсолютно. Те при 3 на 1 вече момчетата нямаха и толкова желание за игра. Както си говорихме, Роско, с тебе преди матча, виждаш, мини футбол е това. Аз смея да твърда, че почти пред цялото време стояхме равностойно на Лефинс на терена. Дори ги превъзхождахме в някакви моменти. Ние успяхме да си вкараме положенията и виждаш 4 на 1 как резултата лъже. Силен отбор е състава на Лефинс. Да, изключително. И максимално добре шансовете. Чуваме и последния съдийски сигнал на рефера. Успех с 4 на 1 на отбора на Лефинс над Милки Грубил. С мен беше Александър Терзиев. Благодарим изключително много и ще се радвам отново да ми е така на гости и ще ти пожелая, разбира се, следващия път така по-благоприятен резултат. Много тежък съперник все пак имахте днес. Благодаря ти, Роско. Аз си пожелавам да бъда на терена следващия път. Благодаря ти за предаването и приятна вечер на всички зрители. Добре, приятна вечер. Пожелаваме от този двубой, но ще се върнем след малко със следващия и още веднъж очаквайте ни. Чао.